Граждански самолет с 10 пътници на борда аварира и трябва да осъществи кацане в района на Роженските поляни в Родопите. При кацането се разбива. Това беше сюжетът на происшествието, на което трябваше да реагират множество екипи от различни служби. Първи на място пристигнаха пожарникарите. Идеята е ние да покажем с какъв ресурс разполагаме, т.е. дали е достатъчен, да проиграем различните процедури, които имаме, защото такива инциденти обикновено са свързани с работа на много институции. Всяка организация, знаете, че има собствена култура, така че е важно ние всичките тези процедури да ги проиграем и да знаем, че можем да работим заедно. Какво наблюдавате в момента? Виждате ли тази координация? Много добра организация беше създадена. Вече пожара, който беше възникнал, е погасен. Сега се спасяват и тези, които са на пострадалите. Така че организацията е на добро ниво. Освен екипите на пожарната, в учението се включиха полиция, спешна помощ, доброволци от БЧК. Планински спасители издирваха пострадали. Учението се проведе въпреки лошите метеорологични условия. Няма как времето да ни спре. Знаете, че когато се случват такива събития, обикновено те не зависят от това дали е хубаво времето, т.е. ние да чакаме хубаво време да реагираме. Действаме по всяко време, независимо какви са метеорологичните условия. Лошото време попречи единствено на участието на хеликоптери.